Здравейте, вие сте в моя канал Мама на Йоан, Даниел и Стилиян. Извадихме на Дани и Йони замъците им на Playmobil. Те много си ги обичат. И ето това е една идея за много дълга игра. Много сега. Дани, покажи какво има в замъка. Това магиоснически замък ли е? Да, магиосни. Магиоснически. Сега тук е войниката обаче много шум, защото няма да го, а само три има, които се замъкат и виж. Те я изритат ето така. И сега ще... Къде отиват? Отиват при замъкът на Йоан, за да убият Роки. Може ли да видя замъка на Йоан? Това са Новелмор рицари, нали така? Йони? Да. Или има всякакви? Не само Новелмор. Те червените какви бяха? Не бяха Новелмор, те бяха други. Брейнс, май. А той защо е паднал? Нарочно ли? Така, каруца. Аз знам къде е другото колело. Там в хола. Тук сме се превърнали на рицарска площадка. Ще слагаш ли още неща, Йони? Да. Я служи.